Продължава да ме възмущават тези безкрайни събития, където известни личности и техните богати приятели се разкарват без маски. Докато всички работещи, всичките служители, влизали сте скоро в Kaufland, в Дар, в Lidl, влизали ли сте? Забелязали, че всичките касиери и така нататък носят маска? Що носят маска? Това вече е новата норма. И там, където сме, няма нищо общо с сталката. Виждаме работника от Заре, нали? Черничкия, с маска. Другия работник с маска. Известната личност без маска. Сега въпросът е, ето го Леонардо Ди Каприо, без маска. Ние знам коя е тази маска. Защо са без маска? На тях не ли им пука за безопасността им? На тях те не са ли притесняват, че има шанс да умрат? Нали? Защо едни не носят маски, а други носят маски? За какво тези хора са по-привилегировани, имат право на избор, докато другите нямат право на избор? Кои ми вярвате, че има хора, които имат право на избор, и други, които нямат право на избор? Пробвайте, пробвайте просто да отидете в някой мол, в някой магазин, без маска. Да видите какво ще стане. Това е в Англия. Това, което е станало, е, че е имало едно парти. Ма е буквално. И докато държавата е под локдаун, докато е забранено да събират хора, въбовете да отварят и така нататък, други хора събират да се направят партито. И на въпросът аджеба, защо на едни хора им се позволява, на други не, трябва полицията да направи разследване. Нали? Това е работа на полицията. Затова се плащат данъци, за да може да има полиция и полицията да прави разследване. Обаче се оказа, че единственият начин да влезеш в сградата, в която е било партито, е полицията да те допусне. Да те, буквално на входа те проверяват. И с други думи, полицията трябва да провери защо е имало парти в време, в което е забранено да има, и още ето да се стигне до извода, че други техни колеги са го допуснали това нещо да се случи. И сега въпросът е, полицията дали сама ще каже, ние сме виновни, ей тия служители. Според мен не. И общо ето идеята на цялото това видео, няма го пускам, е, че на кого точно служи полицията? За кого работи? За нашите граждани, които плащат данъци и плащат заплати на всички държавни служители? Или на Борис Джонсън?